Много е дълбоко. Малко назад ще го дадем. Да вляза в този коловоз. Ти се окупа? Да, аз съм се окупал неделно. Чай малко го слух. Я да видим? Ага, добре. Екстра. Да дигаме малко настрани. Да. Връзката. Трябва да свекна да дойдем. Да, чакай ще да отпусна. Айде! От тази страна я ще дойде. 1, 2, 3. Светло идвай! Ево! Не. Принудително ли си? Да. За гората. Това нямаше да се изява. Айде. Засилка да минем, Давай, назад искам да вляза в коловоз там. Ема, тук. Отзад да дигнем. Задница. Така. Така той вече ще излезе се назад. Само с бутане. Айде. Леко да не падне. Така. Ще нямаме спирачка, нали? Да, това е. Сега където следва и където се сетя, държи предната. Никакви спирачки няма. Предната леко държи. Държи си, бе. Доста малко назад. Пусни малко. Ти си хвани спирачката най-добре сам. Тук като изстреляш, държиш я. Не, пусни го още малко назад, трябва да го законтра. Пусни. Аха. Тук ще седнем двамата с него. Да, тежим? Да. Това не мога да разбера откъде се получава. Това е моя специалност. Трябва да го засилеш малко повече, той ще изкара. Насочваш ми кормилото и аз. Еми аз затова пуснах, да мога да си насочвам само. Отзад само.